Студио 21 представя Чиста сила. Хип-хоп концерт. Спортна зала Варна. 15 октомври, 19 часа. За пръв път на една сцена. Явката Дълъга. Матматик. Димчо. Худини. Фо. Джей. ДРС. Ума и Дума. Мария Илиева. DJ Emotion и DJ Жижо. Монстрайб. Креейтърс. Андито и Кико. Монката. Атанас Колев. Тутурутка. Полина. Кобо. Ру. Реника. Безимен. Килъби и Джамарио. 15 октомври. Спортна зала. 4 часа. Пълен гармеш. Вход 7 лева. Чиста сила. Хип-хоп концерт. Спортна зала Варна. 15 октомври, 19 часа. Нов живот за Варна. С медийната подкрепа на Бокс ТВ и Радио Сити. И със съдействието на Мелко и Демея. Билети на касите на спортна зала. Студио 21. На тъмно и в мрежата на Eventim.